Мале. Нов вкус шоколад без захар, крънч карамел от Epic Cheat. Айде да го чупнем. Мале. Право се разпадна. Толкова много крем има. Изглежда брутално. Трябва да е с крокант и крем с вкус на карамел. Без захар. Това не мога да ви го опиша. Трябва да го пробвате. Такова нещо без захар. Аз не съм ял никога никъде. Мале с това хрупкав крокант вътре. Аз не е лошо да спра да ям.